Здравейте, днес ще струва Shadow BG и днес ще ви покажа, пуснаха турнирите. Аз доста ги правих позабравя, но днес е последния ден, в който пуснаха турнирите. Ето, аз съм се влезнал в един турнир, сега ще ви покажа точно как да го направите. Чакайте. Ето, нали отгоре, като сте се регистрирали, вече влизате тук и си търсите, примерно, някой турнир и избирате. Това не гледайте колко почти такова, не е истината това. Където пише от 7 до 9 часа, не, това не е истината. По целия ден ги играят, тъй че спокойно. Постоянно ги пускат за целия ден. Ето, примерно аз съм влезнал ето в този. 530. За да го намерите по-лесно, просто напишете ето това, сега ще ви излезе на екраните. Ето, вижте го. Ето това отгоре, което аз съм написал. CCGS Space EU. И ето, и тук ще ви излезнат различните номера. Ето има и в Латам, в другите континенти също го има, не само в ЕОЕ, само в Европейския съюз. Ето го и аз намерих ето това тук, защото гледам, че са повече хора и реших ето тук да влезна. Гледайте колко хора са влезнали в посеки. Оу, вижте 700 човека. Цели 700. Тук вече са 800. 900 стигат. Дали има някой фул? О, 970. 980 хора. 992. О, хора. Ето. Вижте, фул. 515 целият запълнен. В момента вътре са 1000 играча в цял турнир. Никога не съм виждал такъв турнир, хора. Никога. Доста спечел. Вижте хората. Вижте админите, които си ги направили турнирите, само колко купи са. Майко, няма да си повярвате, гледайте. 0. Всичко е 0 при тях. Рента е 1. Добре. Така, ето го моя турнир. Влизайте, може да се паднем един срещу друг. Аз ще имам клипчик след малко като почне. Ето ще почне след час и 14 минути. Това при мен е, аз ще го кача клипчето точно ето сега. И после ще направя друго клипче. Това ще го кача без обработка и без никакви работи, защото да мине времето по-бързо. И бай!